бе ги е добре. Ай. Не им викай сега, още ги да дават. Леко, там си е. Браво. Дай. Тук натам дали може да го дръпнем, бе? Ще го дръпнем. Пътечка натам. Има. Оп! Хайде, браво. Не трябва да се изкараме да нам потията. Добре. Сега ще го дръпнем и ще я извикам. Да. Браво. Дайте. Айде. Вика много голямо брате. Оп! Това не е много. Да дойдат ли да помогна? Да дойдат, нали? Па да дойдат. Елате! Така го издръпваме. Много е дръми, много е такова. Браво. Аре, Лиско, дръж. Браво. Да изкарам връзки, Браво. Добре. Не, Лиско, не. Нека дръпа, бе. Не. Прави маленки така. Не. Браво, майстор. Браво. Айде. Браво.